Коста хора, аз съм Рич БГ и тук сме на Дрифт. Коста хора, аз съм Дрифт и тук при мен Рич БГ. И сега скачаме видеоката. От това той скачаме. Аз нямам пошънки, той има пошънки. Мен това не ме интересува, но айде. С някаква регинка, брат. Айде бързо, защото тук са някакви юзерчета, хакерчета ще скачат. Той тук пи филогара, той това ти пише за пи филогара. Някакъм да кажа това е. Тук има някакъв. Да. О, то е пълен хакер. То е хакер! Брат, какво? Заснете! То е хакер. Но се друг Павел, снимам си за хак. Озони. Аз ги знам тебе. Видях това тъпия шиван тъп хак. Аз ще качвам скителит. Имаш ли го бе? Да. Муви. Я, пик старт. Аз съм вик тук. В още 40 минути ще скачаме така без бронь да видим. Не ми се струва. Двата хакера са бият. Пак ли? То бе! Хора, това е най-големия хак. Пази тъпия хак! С ръка ме удари един път и умря. Като. Баси. Леко. Ако чуете, сега ще не снимаме ОБДР, абе там някакви ни изгърмяха трапа и сега сме свърх само. Сега ви покажа хома. Новия хом. Аз сега не се го вижда, защото не съм снимал тук. Това е новия хом. Тук има някакъв там, бедро хома. Хома. Това бедро хома. Тук има някакви бра. Аре, виж тук има... Това е новия хом. Ще само си видя хомовете. Първия хом е хом горе. Това не беше стара Skybase. И аз това е HBG. Пиксите. Ули! Това не е стара Skybase хом, но не го рейдна. Ау! Те поне ти да вземе, тъща. Не! Я виж другите хомове. Долу има ли вода? Няма, той тук няма full damage. Няма ли? Хом нил, че я го покажа. Това мене беше хома, дед го рейдна. Не съм сигурен. Ама това беше якото, че не ти взима. Екстра дет ни рейдна хома. Чакай, сетих се, кой кликам, искам да го видя на живо. Добре. Вижте тук X-Ray-чето. Опа, пак това върна. Ама то скелета ме бил, бе, не ти. Правим PvP за клипа. What the fuck? Какво? Откъде те скелети? Аз имам меч, аз съм имал меч. Тук и зомбите има. Един го убих. И другия. Мали рад, трябва да фейкаме от тук. What? Тук спаунер ли има, бе? Не знам, аз пукнах. Еба хора, да я съм хам. Следващия хом е хом материалс. Аз се скрих тук като най-късно. Айде, то Павел ще споделя. Айде! Да, тук сваряме материали за хома. Ако искате и двете ви да си фармите, ето правим координати. Я приеми. И гледай пак да не мога да защото съм на един хит. Don't take damage. И това кое? Ето координатите. Ако искате и двете, тук си фармите. Аз да ги паска. Ама тук какво правите? Тук си фармим материали за хома. То хома ти къде е? Бедро хом. Къде ви е хома? Къде ни е по-скоро? Това ли не е хома такова бе? Не бе. Ежа кой? Чевра какъв е то хома, че не се сещам. И бедро кое? What the fuck, кой е това тук бе? Твикси. И преди Твикси ли се казваше бе? Не. Не. Така. Чипсиче.
Какво ти бе? Ако искаш пак да идем на хома, аз скочим. Маски брони. Не, ставам айрон. Хубаво. Чай свалим те. О, още срещу мене. Някаква храна тук да видим. И аз търся храна. Тук видях храна. Уви! И ми трябва храна. Дам. Аз отивам в дупката, ако искаш да. Ама на мен храна ми трябва. Ама аз ще дам. Ми дай. Ето. Така е терминатора да малко. Спам. Нали си ме секнати хомове, бе? Аз нямам този акаунт. What the fuck, колко ми лаги. На мен не. Не, като на спална. Сега съм прави. Да. Тук като излиза. Айде, бам! Майче. Банче. Айде, скачаме ли? Ти пиеш ли или изобщо нищо? Нищо? Чай да си настроя мишката. Дай. Ние тук най-тъпите, брат, скачаме тук. И сега ако пак има хак, твикси, тихо. То за страничка, брат. Брат, ти направо давал шут на то. Да. Айде, фулката скочи. То фулки тук колко искаш. Аз мога да стримвам, да знаеш. Видя ли, знаеш кой е? Чакай, че ми спря скайпа. Оня. Спрати мозъка. Хора, искате ли стрим? Ще стримваме. Може. Той това трябва да е в клипа. Да. Окей, хора, това беше от нас. Ако ви е харесал този клип, може да се абонирате за мен, както за RageBG. Двамата с него сме баси яките дружки. И може да се абонирате както за мене и за него, защото е пълен пич. Да изгледа са. Добре. Това беше от този клип и да, бай-бай. Хора, надявам се клипа да е харесал и чао.